не знам кой ги пише тия сценарии, но такъв е сценарий. Тук има аплодисменти за това, че сте се събрали пак и да ви кажа, аз съм щастлив, че пак съм с вас. Кой ми каза днеска, че още от първата среща съм обещал, да, когато мога, винаги съм тук и благодаря за поканата да принеса за вашето добро настроение. Няколко има да казва нещо, имам и друг микрофон, но е желателно и да ни ползваме един и същи микрофон, знаете защо. Но пък можете да пеете с мен, може да танцувате, който нищо не може да казваме на здраве. На здраве! Съм избрал една красива песен, която се казва Бургаски вечери. Бургаски вечери, бургаски вечери, сръчно изгледи от тъмна мъгла. О, разкажете ми, откъде се толкова си добра тишина. Не сте ли стигнали всичко по времена? Мамо, море, ще бъде една почина. Сино зелен, кури зелен, конци ветове. Синя, и тишина.